Музеят на бойната слава в община Ямбол отвори врати. Лентата на новата придобивка прерязаха кметът на община Ямбол Георги Славов и министърът на отбраната Тодор Тагарев. Официалната церемония се проведе пред възстановения портал паметник на 29-ти пехотен Ямболски полк, който е и естествен вход на музея. Порталът паметник на 29-ти Ямболски пехотен полк е вече във вида, в който е красял входа на казармите в продължение на десетилетия. Възстановяването му стана възможно след като бе включен в списъка на Министерството на отбраната на военните паметници за ремонт и възстановяване по повод 100 годишнината от Балканската война. Откриването на единствения в страната общински музей от този тип е основание за гордост и самочувствие на всички ямболи, изтъкна при откриването кметът Георги Славов. Той подчерта, че това е само начален етап от старта на амбициозен проект, който тепърва ще доразвива музея в по-голям мащаб и с още повече и атрактивни експонати. В тази връзка кметът връчи на министър Тагарев официално искане за допълнителни образци въоръжение с отпаднала необходимост, с което да се дообогати сбирката на Ямболския музей. Министърът на отбраната от своя страна изрази задоволство, че този общ проект на Министерството и община Ямбол вижда своята реализация след 3 години съвместни усилия. Музеят на бойната слава е отворен за посетители всеки работен ден от 10 до 18 часа. Музеят на бойната слава в община Ямбол се намира на територията на бившите пионерски казарми върху терен от 9 декара, предоставен от Министерството на отбраната именно за тази цел. До създаването му се стигна благодарение на целенасочените усилия на кмета Георги Славов, подкрепата от страна на местната общност и съдействието на Министерството на отбраната. През февруари 2010 бе учреден инициативен комитет за създаване на музей на бойната слава в Ямбол, който подкрепи усилията на кмета Георги Славов. Веднага след прокламиране на идеята бе организирана подписка в подкрепа създаването на музея, в която се включиха над 4000 ямболи. Изготвена от експерти бе и тематичната структура на музея, в която бе заложено той да обхваща периода от създаването на българската държава до наши дни. Идеята бе да се започне от един акцент и поетапно да се разширява обхватът на музея. През юли 2010 Общински съвет Ямбол одобри предложението на кмета музеят на бойната слава да бъде създаден като самостоятелен музей. Теренът бе предоставен от Министерството на отбраната на 22 юни 2011. Лично министър Аню Ангелов пристигна при предаването на имота и подари музеен експонат пушка Манлихер. Веднага след това със заповед на кмета бе обособена работна група за създаване на музея. В нея влизат представители на общината, регионалния исторически музей, държавния архив, експерти, както и представители на инициативния комитет. Стартира активна събирателска дейност. Първият музеен експонат бе издание на марша на Ямболския 29-ти пехотен полк, който се е помещавал в същите казарми. Първите 3 реставрирани експоната от немските тежки машини пристигнаха в края на май 2012. Предоставени бяха също уникално руско 85 мм зенитно оръдие, преправено на противотанково, 82 мм минохвъргачка, безоткатно оръдие. За нуждите на музея са осигурени още 130 мм ракетна установка, противотанково оръдие и други. Наред с немската бронетанкова техника от Министерството на отбраната предоставиха за нуждите на музея още редица ценни експонати. Сред тях са походна кухня от Първата световна война, войнишко и офицерско облекло и оборудване. Колекцията на Ямболския музей се попълва и с много лични дарения на граждани. Музеят на бойната слава в Ямбол разполага с експозиция на открито, в която са разположени голям брой немска бронетанкова техника. Една част са военни трофеи, други са използвани от българската армия за участие във Втората световна война. Сред експонатите може да се види уникалният Jagdpanzer L-48. Немското противотанково оръдие е попаднало в българската армия като трофей в сраженията във Втората световна война. От него в света са запазени около 7 броя. В света има запазени само двете катерни оръдия Круп Грюзон, използвани през Първата световна война. Едното от тях е изложено в Ямболския музей на бойната слава. Друг ценен експонат е учебно-тренировъчен самолет Ути МиГ-15, популярен с името Спарка. Това е единствената бройка запазена в България. Един от най-дълголетните самолети в българските ВВС. В първата зала, наред с интересни фотоси, бойни схеми и карти, вниманието привличат образци от хладно и огнестрелно оръжие, използвани от българската армия. Сред тях са прочутите пушки и карабини Манлихер. Втора зала е посветена на участието на 4-ти конен полк и 29-ти пехотен Ямболски полк във Втората световна война. Тук интерес представляват лични вещи на бойци, офицерска сабя от времето на цар Борис III, картечен пистолет МП-40, намерен на българските позиции на река Драва. Акцентът е заложен на възстановка на картечна позиция.